точно определен човек или група от хора, както и да добавим изключения. Задаване на правила за получаване на имейли. Най-лесно така наречените Mail Rules създаваме от More Create Quick Rule. Например, създаването на правило при получен имейл от колега, чието имейли вече искаме директно да отиват към папката Хикс, става последния начин. Маркираме имейла, избираме Create Quick Rule и попълваме реквизитите според индивидуалните предпочитания. А именно, избираме кои от условията да бъдат изпълнени, дали имейлът да бъде пренасочван, ако е от определен човек, от определен домейн, или ако темата на съобщението включва, не включва, или не е точно определена тема. Когато получим имейл спам, който не е попаднал в папката Junk, можем да използваме функцията Deliver Senders Email to Junk. Преди да потвърдим правилото, трябва да изберем една от двете опции – да блокираме точно определен имейл или да блокираме целия домейн. Търсене на информация в пощенската кутия. Как най-лесно да намерим този имейл, който търсим? Вариантите са няколко. В единия случай можем да сортираме имейлите по тема, подател, дата, дали имат прикачен файл и прочие. В другия случай можем да използваме опцията за търсене. Друг вариант е да групираме имейлите по податели в папки от меню Create, Folder. По този начин, с помощта на бързите правила, всички имейли от даден подател ще отидат в посочената папка, което до голяма степен улеснява търсенето. Маркиране на важни имейли. На всеки се е случвало да му изпратят имейл, който съдържа важна информация. За да не изгубим тази информация сред множество ходяща поща, можем да използваме функцията Flag. Веднъж маркиран имейлът може да бъде достъпен по всяко едно време от лявата долна част на прозореца на нашия Lotus Notes клиент. Архивиране на пощата. Всеки има лимит на квотата и за да се вмести, има възможност да архивира стари имейли. Това става от меню Actions, Archive. Хубаво е първо да зададем предпочитаните от нас настройки от Settings. Най-важното тук е да изберем критерия за архивиране и къде да бъдат архивирани имейлите. Веднъж архивирани, имейлите се достъпват от лявото меню Archive. Какво имам да върша днес? На този въпрос можем да отговорим лесно, като направим справка в календара си. За целта ще разгледаме настройките на Lotus Notes календара. Съществуват различни възможности за преглед на календара. Така наречения Day at a Glance преглед от сайдбара, така наречената странична лента, както и преглед за един ден, за една седмица, един месец, обобщен преглед на всички задачи и вписвания в самия календар. Lotus Notes календара предлага два начина за визуализация на задачите за седмицата, които управляваме от меню Hide, Preview, така наречените Summaries или Time Slots. Освен собствения Lotus Notes календар, можем да добавим, например, Google календара си, както и календара на колеги от екипа, в който работим. За всяко едно вписване в календара, в зависимост от вида му, среща, задача, събитие, приети или отменени такива, можем да зададем точно определени цветове. Това ни помага в по-бързата ориентация и управление на календара. Създаване на покана за среща. Покана за среща или друг вид събитие създаваме от New. От падащото меню избираме вида на събитието. Попълваме темата и задаваме период на провеждане. Ако срещата се повтаря, можем да зададем периода и дните на повторение.
добавяме участниците. В полето Find Available Times можем да направим бърза справка за това кой е наличен за срещата. Lotus Notes контакт листа. В Lotus Notes можем да управляваме личната си контакт листа от секцията Contacts. Можем да организираме контактите си по компания, група или по тези, които сме добавили последни. Справките за контактите са по списък или под формата на визитна картичка. Към всеки контакт можем да добавим нужната бизнес и лична информация. Можем да създаваме имейл листа, от която да изпращаме имейли към група от хора, с които кореспондираме често. Така спестяваме време. Работа с Lotus Notes страничната лента, така наречения сайдбар. Lotus Notes сайдбар плагините осигуряват бърз достъп до различни приложения. Lotus SameTime комуникациите в реално време, календара, дейностите, фидовете и допълнително инсталираните уиджети. За да изберем кои от инсталираните плагини да виждаме в страничната лента, отиваме на меню View, Right Sidebar Panels и маркираме желаните. За да добавим уиджет към нашата странична лента, избираме My Widgets, Get Started. Маркираме Google Gadgets, кликваме Next, избираме Browse the Google Gadget Directory и маркираме Finish. След това се зарежда страница с Google Widgets, избираме желания плагин и кликваме Add to Sidebar от лентата за управление на уиджетите. В същия момент се зарежда желаното приложение. С това се заключва първата част от поредицата обучения на тема Продуктивна работа с IBM Lotus Notes клиента. Вярваме, че обучението, на което успяхте да присъствате, открихте полезни неща, които ще приложите в ежедневната работа. Допълнителни ресурси по темата можете да намерите в Българското Lotus общество, както и на видеоканала ни в Vimeo.